Здравей, ти си с новият епизод на видеокаста ни Уменията на 21 век. Ние сме Алекс и Алекс. Време е да започваме. Съвременните хора обръщат все по-голямо внимание на здравословното хранене. И аз се опитвам. Сигурен ли сме, че начинът на хранене, който сме избрали, е най-добрия за нашето здраве? И замисляме ли се, че храненето ни има пряко отношение и към природата? Къде се пресичат грижата за човешкото здраве и за благото на планетата? Все въпроси, които правят начина на хранене едно от най-важните умения на 21 век. Днес ще говорим за хранене със смисъл. Време е да представим и гостите в този епизод. Професор доктор Дарина Найденова е лекар със специалност хранене и диететика, преподавател в Медицинския университет във Варна, обучава студенти и стажант-лекари в областта на здравословното и лечебно хранене. Прилага принципите на персонализираното хранене с цел профилактика, запазване на доброто здраве и анти-ейдж ефект. Вторият ни гост е автор на няколко книги и на стотици рецепти. Има повече от 20 години професионален опит в кухнята и 50 години опит в вкусването на добрата храна. Повече от 10 години се бори с кошмари в кухнята и слага черешката на тортата. Той е един от най-добрите шеф-готвачи в България, шеф Манчев. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здравейте, много неприятно. И нас също. Аз веднага започвам с един въпрос. Дали сте закусвали днес? Аз закусих. Успях да го свърша. Аз все още не съм закусил. Алекс, ти? Не съм. Аз също съм закусвал и... Двама на двама. Значи сме двама на двама, да. Двама и в случая. Кое е правилното? Че сме закусвали, че не сме закусвали? Как трябва да ни започне деня, свързан с храненето? Алекс, ако мога да ти отговоря с препратка към детската ни възраст. Защо всяка майка се опитва детето и да закусва и се грижи за това? Значи има нещо смислено. Така че за мен лично като специалист по хранене, закуската ни е много важна, за да стартираме деня с енергия. И даже ако трябва така да включа още нещо важно, да бъдем емоционално по-стабилни. Закусали човек е по-благ човек. Значи ние тук, които сме някои двама не са благи. Да, ние с тебе не сме. Да. Това е въпрос, разбира се, със сигурност всички правила дават, че закуската е изключително важна, в зависимост от това какъв протеин или какъв въглехидрат влиза в организма ти, за да може да има енергия самия организъм. Но все пак в годините, в които човек сам се усеща какво му носи, какво му дава енергия към организма, а сам по себе си започва да си определя правилата на хранене. Така че хубаво би било да се закусва. Въпросът е обаче какви продукти взимаш и какво искаш да постигнеш с тези продукти. Имало ли е период в живота ви, в който сте се хранили неправилно? Аз лично със сигурност съм се хранил, имало е случаи, когато съм се хранил неправилно. Въпросът е обаче, че когато ти знаеш принципите и правилата на това как би трябвало да се храниш и всичко, всяко едно нещо, което ти поемаш като неправилно хранене, винаги ти се отваря така наречен принцип за правилното хранене и ако ти изповядаш принципите, много бързо ти се оправяш и вървиш посоката да не ядеш неправилно. Да, и аз съм имала такива периоди, разбира се. Един от така най-тежките периоди на не много адекватно хранене, може би не неправилно, но неадекватно хранене беше когато бяха малки децата ми, защото просто в ежедневието имаш твърде много задачи и храненето не ти е най-приоритетното, когато трябва да се погрижиш за други хора, когато ходиш и на работа, така че в един момент си дадох сметка, че би трябвало да се погрижа и за своето хранене, за да мога пък да съм полезна и за останалите. Така че тогава в този период, например, често си спестявах закуската. Просто липсва време. Да. Аз мога да кажа, че храненето, т.е. всяко едно хранене, то е тихата тренировка. Защото ако се храниш правилно, означава, че ти тренираш правилно. И като вложиш 30% физическо усилие, означава, че организмът започва да работи правилно. Така че храната е изключително важна в това човек да се чувства добре. И това хората, които обръщат страшно много внимание на фитнес, на ходене пеша или дигане на щанги, не е достатъчно, ако ти не се храниш правилно. Така че 70% си е така наречената тиха тренировка, която човек трябва да спазва добре и за да може дамата може да потвърди това, че това е изключително важно за самия организъм и вече какви вещества ти поемаш. И всъщност усилието, докато свикнем, е малко по-голямо, но всъщност храненето се превръща в навик. Осъзнат навик. Има ли значение всъщност какво закусваме спрямо нашите години? Примерно, ако сме на 20, 30, 40 години и ти, шеф Манчев, какво бих препоръчал пък
като закуска, която може да се направи бързо в нашото, така иначе забързано ежедневие. Виж, в това няма никакви правила, каква закуска точно човек трябва да яде, какво не трябва да яде. Въпросът е все пак човек трябва добре да си познава организма. Тоест да знае кое е правилно, кое не е правилно, кое правилно разлага като вещества от храната, която поглъща. Тоест първият баланс, първият балансьор, който е самия собствен организъм, който ти трябва добре да си го познаваш, за да може да знаеш, ако примерно ядеш много въглехидрат сутринта, дали те ти действат и те дава, или ти дават сила, или те кара да се чувстваш отпуснат, защото понякога път многото храна тя пък те прави ленив. Така че за мен е важно закуската сутрин да присъства, нали, ако погледнем по хранителните продукти, т.е. по групите продукти, задължително яйцата. Яйцата дават сила, жълтък, белтък са изключително важни, след което трябва да е съобразено с протеин. Нали, протеин е месо, нещо, което ти дава също, затова много пъти закуските са свързани с хемендекс, или бекон с яйца, или бърканица с бекон, или шунка задължително присъства. Ако приемем големите хотели, 5-звездни хотели, какво присъства на закуска? На закуска винаги има първо протеин, въглехидрат и мазнини. Така че всички тези правилно съчетани продукти ти дават силата да можеш ти да направиш деня ти прекрасен, с удовлетворение и с вдъхновение. Така че аз препоръчвам задължително, ако искате да имате добро здраве, първото нещо е яйца, задължително с бекон и също така наречените овесени ядки, които също са свързани с така наречените вещества, които дават една добра представлика на самия организъм, като зърната, като мюслита, като семена, които подават на организма тази сила. Така че за мен това е важно. Аз мога да допълня. Наистина за мен е едно от най-важните моменти в закуската да има протеин, да има белтък. Може да бъде яйце. Прекрасен избор яйцето. Аз самата тази сутрин закусих с варени яйца. Но може да бъде и млечен продукт. Тук за нашия регион, за нашите гени, които носим. Ние сме балкански народ. Млякото също е чудесен източник. Сирената също са чудесни източници на качествен протеин. И лично аз бих допълнила към една такава закуска и порция свежест. Порция витамини, които ще ни дойдат от плод, пресен, сезонен или пък от зеленчук. Класически пример бих дала, много елементарен за закуска: домат, сирене и хляб. Това всички сме го яли, всички го обичаме. Не трябва много се внимава с захарта, защото захарта също дава една много недобро усвояване в организма и ако прекалиш много с продукти, които имат много захар, също организма не може да ги усвоява правилно, не може да ги абсорбира правилно и се започва да се правят едни депа от тази захар. Нали, ако приемем, че всички зеленчуци в повече случаи имат захар, нали, има много малко, които нямат. Нали, това прословото авокадо, което аз много пъти го коментирам, то не е богато на захар, но пък е богато на мазнини. Тоест имаме едното и другото. Така че въпрос също, всичко е баланс. Не може, примерно, да се преядеш сутринта с много плодове, които панкреаса почва да ти работи изключително трудно, за да може да произведе инсулин, да, който да може да абсорбира тази захар. Така че всичко е въпрос на самия баланс. Като заговорихме за баланса, има ли залитане към здравословното хранене? О, да. Бих казала, че тук, особено след COVID-а, имаме огромен проблем с появата на едно влечение към псевдоздравословно хранене. Здравословното хранене е нещо хубаво, стига да не се прескочи границата, в която то вече става нездравословно. Говоря за така нареченото нарушение в хранителното поведение орторексия. Орторексия, това идва от гръцкото име ортос и орексис, т.е. влечение към здравословно хранене. На практика това е една мания към здравословното хранене, която е с много сериозни последици. На практика хората подценяват това вманиачаване по здравословното хранене, а то е изключително опасно, тъй като влошава изключително сериозно качеството на живот. Когато един човек е толкова силно привлечен от идеята да се храни здравословно, за да подобри здравето си, да отдалечи остаряването, да отдалечи появата на болести, това може наистина да е много опасно, тъй като постепенно този човек отсява все повече и повече храни. Тоест много рестриктивен става модела на хранене. Примерно спират да ядат млечни продукти такива хора, защото прочитат, примерно, че те са слозообразуващи или че има антибиотици в млякото или нещо друго. В един момент спират да консумират глутен. Може да спират да консумират месо, защото има хормони в месото, или пък ядки, защото вътре има антинутриенти. И в крайна сметка
Това може да доведе до много ограничен хранителен избор, а пък само по себе си това ограничение крие рискове от поява на тежки хранителни дефицити. И да не забравяме, че едно такова вманиачаване по здравословното хранене, то граничи с социална изолация. Защото един такъв човек няма как да отиде да хапне, примерно, на заведение. Той се притеснява тази храна дали няма консерванти, дали няма нещо опасно. Даже започват в по-тежките случаи да избягват и семейни събития, семейни събирания. Тоест, човек се изолира. И това е свързано наистина с много лошо качество на живота. Сега, моето мнение е, че това абсолютно хора, които се хранят по начина, по който искат да бъдат здравословни, те много пъти не познават дори продуктите. Много пъти се вменячават в определени, както и доктора каза, в определени групи, което за мен не е окей, защото аз през хората, които комуникирам с многото си приятели, ресторантите и всичко останало, не ям това или онова, започваме да се правиме това или това, в смисъл почва да изключи това, пък служи друго. Нали? И това носи след себе си за мен не полезен живот. Абсолютно. За мен това е нещо, което, нали, в живота човек, когато се фиксира, той се ограничава, и когато фиксацията идва от ограничението, означава, че ти губиш всичко останало, което те заобикаля. Така че това е много... Няма го удоволствие. Няма го удоволствие, да. А храната какво е? Храната е минало, настояще и бъдеще. Тоест в миналото имаме, ако ги прегледаме по 3 групи, в миналото какво имаме? Асоциации. Кои асоциации са? Любовни, хубави, добро прекарване, добро пътуване. Всичко това е свързано с храна. Да. Настоящо, уют семейство. Настоящето какво е? Настоящето къде ще отидем, какво ще хапнем, какво ще живеем. И бъдещето е представата, въображението в това как бихме си представили едно бъдеще в храна. В смисъл къде ще отидем, какво ще видим, какво ще намерим, какво ще ни допринесе това. Така че всички тези 3 големи групи, които ги казвам, те са изключително важни. Човек трябва да го мисли върху тях. Нали, храната е мисъл, храната е отношение. И споделяне. И споделяне, точно така. А според вас тази фиксация защо е именно? Защото хората наистина не искат да се хранят здравословно или просто защото е модерно? Да, пример, преди време беше кетото, всички са на кето. В последно време вече е фастинга. Виждам, че някой е на диета, фастинг, всички пък се ориентират към това. Хората всъщност, защо се хранят здравословно според вас? Заради модното течение, че нещо се случва и така се показва или има наистина... Според мен едната основната причина, поради която хората залитат по такива крайни модели на хранене, защото това не е псевдоздравословно, това е абсолютно алтернативно хранене, диета някаква. Това е, че се опитват да решат проблеми. Най-често тия проблеми са свързани с килограмите. Няма какво да се лъжим. В днешно време по-голямата част от хората правят диета заради това, че искат бързичко да намалят килограмите. Да отслабнат. И бързите решения обикновено са свързани с крайна диета. Няма как бързичко да свалиш килограми, ако промениш нещо съвсем минимално. И повечето хора реално искат бърз резултат. По-лесно им е да спрат да се хранят. Примерно фастинга какво е? Ядеш веднъж на ден. Т.е. спестяваш си храненето. Може да и на 36 часа веднъж, има различни форми. Но по-лесно е да не се храниш цял ден, отколкото 3 пъти на ден ти да си планираш, че трябва да се храниш здравословно. Това е по-лесно. И всъщност за една голяма част от хората това е решението в краткосрочен план. За кратко време, примерно месец, 2, 3, те да са на диета, да свалят едни килограми, но след това, връщайки се към старите си модели на хранене с всичките вредни навици, тези килограми изключително бързо се връщат. А за кето диетата, тя беше изключително нашумяла наистина и все още някои хора се придържат към нея. Това е много опасна диета. Тя е в дългосрочен план с изключително много рискове. Първо, че увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания, от бъбречни заболявания, от остеопороза, ако се практикува дълго време. Не говорим тук за месец-два. И второ, това е диета, която в дългосрочен план скъсява живота. Но това хората обикновено не го знаят. И понеже наистина така много беше широко лансирана, бих казала, има и там и така, търговски интереси да се лансират определен вид диети, хората се предоверяват и пробват. Но имайте предвид, че една голяма част от хората, дори минавайки на кето диета, не отслабват, те даже дигат килограми. И това много лесно можем да си го обясним, ако познаваме различията, които имаме в генетиката си. Тъй като една част от нас толерират генетично, като храносмилане, като усвояване, повече мазнини, а други хора съответно не ги толерират.
Може би кето диетата би била прекрасна диета, подходяща, здравословна за някои популации по света, примерно бушмените или пък енуитите биха се чувствали и се чувстват реално. Това е тяхната традиционна диета на кето диета, тъй като те ядат само животински храни. Нали? Каквото си уловят, това ядат. Но да не забравяме, че тези хора, за да си хапнат тази храна, дивеч, птици, риба и така нататък, те всъщност имат много висока физическа активност. Тоест ние не бива да пропускаме елемента, че към една такава диета е закачена една висока физическа активност. Докато масово хората, които при нас правят кето диета, са доста обездвижени. Тоест не си заработват това голямо количество мазнини, което биха изяли. Аз също съм пробвал кето диета и съм отслабнал на базата на кето диетата около 22 кг, но съм бил с много страшна физика и се чувствах прекрасно. И след което обаче, нали, ако ти правиш тази диета и след което ти се връщаш обратно в нормалния си начин на живот, това означава, че за да можеш да не си върнеш килограмите, означава, че ти трябва добре да си балансираш начината на хранене в живота. Тоест да промениш начина си изобщо на живот, как да се храниш. И то в дългосрочност, ако искаш да си запазиш килограмите. Иначе, започвайки по същия начин, всичко влиза обратното. И става с бумеранг, става още по-силно. Става йо-йо ефект. Йо-йо ефекта, точно даже отгоре. Даже отгоре. Така че диетите е много хубаво нещо тогава, когато преди това мисли как да не спазваш тези диети. И яш балансирано, яш прекрасно, излизай, ходи 5-6 км на ден пеша, развивайте физическата дейност, т.е. начин на живот. Аз бих допълнила, че всъщност е много важно не да правим толкова диети, колкото да си изградим ново отношение към храната. Добре го каза шеф Манчев. Ново отношение към храната, след като имаме нужда от промяна. Тоест да не възприемаме храната като нещо, което на всяка цена трябва да изядеме, а като приятел да я възприемаме, т.е. тя да ни помага да сме по-здрави, да сме в по-добра форма. Едно по-разумно. От кого хората могат да взимат съвети как да се хранят? Според мен, ако става въпрос за болни хора, които вече имат някакво заболяване разгърнато, задължително трябва от лекар да ги вземат тия съвети, защото лекарът ще е този, който ще прецени при актуалния здравен статус на пациента, кое е най-безопасно, защото някои от тези крайни диети, кето диета, фастинги и така нататък, те са изключително опасни, ако вече има някакво заболяване. И всъщност човека може да обостри заболяването, може да го влоши, да доведе една много бърза прогресия. Така че задължително при болни хора трябва да се консултира храненето с лекар. Има специалност хранене и диететика, аз самата имам тази специалност, доста колеги вече в България работят с тази специалност. Задължително за мен е съвети за хранене, когато става въпрос за деца и бременни жени, също да се дават от лекар, защото това са много специфични периоди от живота. Ако в ранното детство ние имаме неадекватно хранене, липсват определени хранителни вещества, хранителни продукти, това може да бъде наистина много опасно за растежа и за развитието на детето и то да не може реално да разгърне това, което генетично му е заложено като потенциал, било за физическо развитие, било за умствения му капацитет, ако му липсват важни хранителни вещества. По същия начин и при бременни жени. Има си много опасности и лично аз не мисля, че трябва да се доверяваме на хора, които нямат нужната експертиза, нямат нужното образование да дават съвети, защото те с какво са по-различни от някой, който е влязъл и прочел няколко статии или пък примерно е прочел няколко книги. И за мен е опасно хора, които нямат специфичното медицинско образование, да пишат и да издават книги за храненето на хората на база само на личния си опит много често. Имаше такива няколко случая. Издадена книга "Как да се храни дете" от автор, който отгледал едно дете на база на опита с детето си. Хората сме толкова различни, че няма как да разчитаме само на собствения си опит, за да съветваме останалите. Трябва да имаме компетентности. В исторически план има ли някакви данни, дали в миналото имало диети? Защото аз, когато съм си говорил примерно с баба ми или дядо ми се каза, баба ти едно време се едно е била на кето диети цял живот, пък е живяла много добре, нямала проблеми с килограмите, или това може би се дължи на забързано ежедневие, качеството на храната, което се е променило. По-скоро не са прибягвали до диети обикновените хорица, но пък те са имали един много различен модел на хранене от нашия. Знаете, българите сме постили. По-голямата част от годината са постили. Тоест това, ако можем да го наречем диета, защото то се е на практика, поста си е диета, да изключиш животинските храни.
Така че бих казала, не са имали нужда, може би, от диета. Сега има много интересни данни, между другото, за някои кралски семейства в Европа, където са боледували крале, царе и така нататък. И всъщност те са се подлагали на диети. Примерно има такива сведения за крале, боледуващи от подагра, които са експериментирали върху тях с различни диети. Нали? Минавали са на течна диета, само на алкохол и така нататък. Но реално масовият човек, така, не мисля, че са спазвали диети. Просто това не е било в фокуса. Но пак казвам, основната причина в днешно време да се спазва диети, това са проблемите с килограмите. Само преди 40 години ние нямахме този процент за тлъстели, който имаме в момента. Даже преди 20 години го нямахме. Не беше нужно. Не е имало причина хората да се вманиачават по различни диети. Ако погледнем историята, в частност България все пак сме били една земеделска страна, в която изключително много е имало обществен полезен труд относно отглеждането на всички продукти. И 60-70% от населението на България е била заета с отглеждането на зеленчуци и продукти. Тоест, за да можеш да отглеждаш тези продукти, ти имаш много сериозна физическа дейност. И като такава, тогава не се е мислило за тези диети, защото хората са работили доста сериозно. След което, ако погледнем с днешна дата, къде хората се хранят най-здравословно, и повярвайте ми, най-здравословно се хранят хората, които си произвеждат храната. Защо? Защото те първо имат физическа дейност, след което не влагат пестициди и вещества, които вредят на продуктите. Изключително важно нещо. И всички тези храни, които те консумират, са от земя. Тоест няма никаква по-малка с висока биологична стойност. С висока биологична стойност. Доколкото градските хора първо живеят много забързано, след което не мислят какво хранят, ядат по офисите и по бюрата, не излизат с определения час за обяд, вкарват една храна, която е фастфуд храна, и след което после вика, защо съм толкова затлъстян? Точно защото ти не се движиш, защото не мислиш какво консумираш. И затова човек трябва много добре да знае откъде идва проблема в исторически план, защото тогава са били с по-добра хранителна стойност продуктите и какво се е случвало и какво се случва сега. Нали? И това е всичко пак е въпрос на мисъл. Както мислиш как да си възпитаваш детето, как мислиш да го отгледаш в дългосрочен план, изобщо да му виждаш всеки един етап. И всеки един етап е мисъл, по същия начин и храната. Много ми хареса това. Аз често давам този съвет на моите пациенти. Планирай, че ще огладнееш. Да. Планирай, бъди подготвен. Реално ти, ако знаеш, че ще трябва да закусиш, даш си напазариш от предната вечер или от предния ден продукти, ще има нещо в хладилника и няма да ти е толкова трудно. Или пък ако знаеш, че отиваш някъде, където няма да имаш достъп до някаква качествена храна, вземи си поне едни ядки в чантата. Или една кофичка кисело мляко с една ябълка. Нещо. Тоест планираме, че трябва да се храним. Що е то планетарното хранене? Може ли да обясните малко повече за него? Планетарното хранене, това е нещо, което ще набира все по-голяма популярност в следващите години. Това е един модел на хранене, който залага върху равновесието на нашата планета на Земя. Тоест, такъв да бъде модел на хранене, че производството на храна и хранителната индустрия да бъдат в равновесие с нашата планета, с екологията на нашата планета. По-малко да я завърсяваме, по-малко да изразходваме природните ресурси, тъй като те все пак са ограничени. И ако трябва така да го обясня с простички думи, планетарното хранене много прилича на средиземноморската диета. Това е едно хранене в основата на което, т.е. в най-големи количества, при това планетарно хранене се консумират растителни храни. Хранене, което е базирано основно на растителни продукти. Много зеленчуци, бобови култури като един източник на качествен протеин, ядки, по-малки количества млечни продукти, яйца и, разбира се, възможно най-малко месо. Тоест планетарното хранене, устойчивото хранене не изключва консумацията на месо, но стремежите са до 2050 година консумацията на месо да се намали наполовина спрямо това, което е в момента, а да се увеличат 2 пъти над това, което е в момента консумацията на зеленчуци, на пълнозърнести храни и на някои бобови ядки. Защото по този начин всъщност може да се
подкрепи екосистемата на нашата планета, чистотата на нашата планета и едновременно с това да се изхранва постоянно нарастващото население, тъй като в днешно време има доста гладуващи, над 80 милиона хора гладуват. Едновременно с това пък дисбаланса показва, че има много други, които преяждат. Тоест, наистина нямаме добро разпределение на ресурсите, хранителните на нашата планета. Отглеждането на месо е свързано с много по-голяма загуба на енергия на нашата планета. Тъй като месото го храним, животното, за да се заколи, то трябва да порасне и да се изхранва с зърнени култури. Много по-икономически изгодно и по-евтино е всъщност да се храним с повече растителни продукти и с по-малко животински. И това е свързано и с по-малко замърсяване на планетата. С по-малко обработваеми площи, тъй като към момента се знае, че около 70% от всички обработваеми селскостопански площи се използват за изхранване на животни, което наистина не е най-доброто. Та планетарната диета е тази диета, която ще бъде френдли, ще бъде приятелски настроена към нашата планета, едновременно с това ще бъде изключително добра и за нашето човешкото здраве. Тъй като ние като хора се нуждаем от определени хранителни вещества и планетарната диета би могла да ни ги даде в един много добър баланс, без това да е за сметка на нашата планета. Така че да оставим и за нашите деца нещо. Според вас добре ли е осъзнатото хранене, конкретно да влезе в учебните програми, в училищата? Аз мисля, че е задължително. Децата в момента още от първи клас трябва да имат и от предучилищна възраст трябва да имат принадлежност към нещо. Какво е първото принадлежност? Те какво консумират? Защо го консумират? Как го консумират? Особено когато става въпрос дори и за отглеждане. Аз съм виждал в Западна Европа и в Америка училища, които са съвсем нормални училища, с които в страничния двор има отглеждане на полски култури, които подправки, зеленчуци и така нататък, които го имат заложено в учебните планове, как се отглеждат всички тези продукти, защо се отглеждат, какво ти носят, каква е стойността на това. Тоест, говорим пак за края. Ако ти знаеш началото, винаги трябва да знаеш какъв ще е резултат и ефекта в края и като такова ние задължително това трябва да го направим. Задължително е, защото по този начин, ако искаме света да е примерно средната възраст в момента за мъже да е примерно 69 до 71 години в България и 70 до 74 при жените, ако искаме ние да си повишиме този среден годишен живот, означава, че ние трябва да минем точно през тези всички етапи, които храната, както казах и в началото, е 70% от живота. И с какво да заменим тогава пък месото? Месото можем да го заменим с няколко групи храни. По-висока консумация на яйца. Вече стана няколко пъти на въпрос колко са ценни яйцата. Те са като еталон за белтъчен внос. С млечни продукти можем също частично да го заменим. Риба и морски храни. Изключително ценна култура е рибата. И всъщност тя влиза в планетарната диета, една умерена консумация на риба и разбира се с растителните алтернативи. Растителните алтернативи на протеин, това са бобовите култури и ядките. Като ядките съдържат наистина всички незаменими белтъци, което ги прави много ценни, но разбира се, ние не можем да консумираме кой знае какви големи количества ядки, тъй като всички знаем, те са доста калорична храна. Бобовите култури пък не съдържат всички незаменими аминокиселини. Тоест, една идея там протеина не е съвсем пълноценен. Но всяка една държава, всяка една страна, където се консумират бобови култури, си има традиции на консумация, които са изключително мъдри. Примерно българина консумира боб с хляб. В арабските страни ядат леща с ориз, това е класическо. В Латинска Америка ядат боб с царевица и боб с ориз. Може да не ви звучи много привлекателно, но всъщност е доста вкусно. Но по-важното е, че когато комбинираме в рамките на едно хранене бобова и зърнена култура, тъй като и царевицата, и ориза, и пшеницата, това са зърнени култури, тогава се получава един перфектен белтък, тъй като се допълват липсващите аминокиселини. Тоест аминокиселини, които ги няма в бобовите култури, ги има в зърнените и обратно. И когато ние ги смесим, се получава едно перфектно допълване. Да се върнем към корените си, когато наистина са се консумирали по време на постите, основно бобови култури, с зърнени култури. Това са ни алтернативите. То е и вкусно. Съгласен ли сте, шеф Манчев? Абсолютно. Аз се замислям върху това, което казвате в момента и наистина
ние сме свикнали този въглехидрат, който го използваме, много пъти го едем с много... Такава ни културата при нас на хранене, но тя може да се използва в дългосрочност и на базата на проучванията и на това, което, ето доктор, това е задължително да се допиташ в капацитети, които наистина ти дадат точната информация, какво ти ще очакваш, какво ти ще виждаш. И всъщност този вкус сега се задамислям боб с въглехидрат и с зърнена култура е изключително вкусно. Представете си го, нали? Но не той по света така се яде. Аз който не е закусил. Който не е закусил, Латинска защото... Америка така ги консумира. Даже аз си го представих, Да. нали, въображението Вие даже го видяхте. Аз го видях, да. Нали, боб хубаво сготвен, така приятно приготвен с една хубава филийка хляб, ръчно произведен хляб, когато го изчиташ двете неща. Първо ти дадат едно хубаво изживяване, един съготен вкус и от друга страна, като сложиш малко люти чушки и всичко останало, става прекрасно. Нали, в момента рисувам картина, нали, за човек да може да си го представи колко би било интересно и би било вкусно, независимо от това, че нали, боба не е вау като произведение, но от друга страна е много вкусно. Така че мене ми се дояде даже сега. Да, вече ми те дни считам за вкусно. Да. Говорейки за българската култура към храненето, вече се забелязва, че има, така аз лично не виждам, че има много връщане към българската кухня. Шеф Манчев, така ли е? Светът сам по себе си върви в мода. Тази мода върви в течение. Тези течения водят след себе си определено промяна в парадигмите ни, промяна в модела ни на мислене. И като такова, ако погледнеш нашите прадеди, те са, ако погледнете книгите от преди 100-120 години, които са примерно Олег Константинов, първата голямата книга издадена и така нататък, ще погледнем, че рецептите не са кой знае колко по-променени. Но все пак и ние сме хора, които си променяме и модата и виждането. Като цяло, винаги съм твърдял и твърда, че храната е регионална. Храната е на базата на определените региони. Храната се базира на базата на миналото, на базата на това кой как е възпитаван, какви модели, каква храна е ял. И в интернет с истината, когато ние се закърмим в храна, в която детето ти, това е в гена ти влиза, ял си, дори още в отробата си като ембрион, започва майката с каквото се храни. То влиза в гена на детето, след което то започва да се храни по начина, по който върви напред. Нали, ако погледнем, всички търсят в момента, българи търсят боб, плеща, пълни чушки, сърми и всичко останало. Защо? Защото те са се хранили още от дете, те това познават. Но нали, затова мислещите, осъзнатите хора, нали, ако можеш да си смениш парадигмата, т.е. в този модел да излезеш, ти искаш да отвориш света. Нали, не можеш да седиш само в това. И затова теченията почват да ти дават тази мода на хранене. И затова, примерно, градската среда хора, тъй като са по-динамични, те приемат повече иновациите. Тоест, те, говорейки по-осъзнато, защото те имат много повече, какво им се предлага. Ако гледнеш провинция или т.е. извън големите градове, хората си седят в същите модели. И трудно би им дал нещо различно. Те биха го пробвали, дори да не те обидат, но все пак се връщат към традициите си. Така че въпрос на, нали, правейки такова проучване, аз лично за себе си, моето лично проучване, смятам, че въпрос на поколение, въпрос на хора, които приемат живота по един начин, други приемат по друг начин. Ресторанта като субект е изключителен, дава една много добра статистика за видовете хора, видовете касти хора, поколения. Нали, ако приемем, че моите родители, предните родители, за тях емблемата беше свинска пържола. И когато те сега ходят на ресторант 65, 70, 75 годишните, те пак търсят това. Те това пак искат да същото. А младите искат суши. Младите искат суши. Да. Нали, защото в момента им се предлага много суши, много различна храна и младите си я търсят нея. И всъщност това е. Така че българската кухня е изключително хубава, но примерно ако отидем в Рилския манастир, нали не очакваш да ядеш суши? Не, мекици. Очакваш да ядеш мекици. Нали? Или ако ядеш в Родопите, това са наскоро бях в Родопите, бях супер изненадан и бях изненадан не от типичния пататник и типичните сърми, а модерна кухня, презентирана по техен прочин. Бяха заложили примерно на лапът, на спанат, на бамия, на неща, които са пак традиционни, но не се срещаш, не ги консумираш всеки ден. И всъщност пак е от регионалната кухня, но нали, вложена още повече мисъл. Така че националната кухня, тя се променя, много се променя, защото се промениха и вкусовите ни качества. Все пак проявим в развитието си.
А шеф Манчев, кои са трите основни правила, които спазвате при изготвянето на едно професионално меню? Първото най-важно нещо е с какъв капацитет разполагаш. За да можеш на базата на капацитета като изпълнение, като производство, да можеш да съчетаеш всичко това, за да можеш да го произведеш. Т.е. да се заявиш по правилния начин, когато идват клиентите или гостите или където иде, ти да можеш да ги обслужиш правилно. И първият основен е капацитет. Колко капацитет имаш? Каква ти е кухнята? Колко е голяма? Колко това, че могат да работят? Нали, затова има такива големи аномалии в това. Има много голямо меню, а те не могат да го произведат и започват недоволните. Това е първото нещо. След което съчетаваш групи меса, групи продукти, които да могат да дават този баланс. Ако правиме примерно меню, правейки примерно 3-4 групи меса, пиле, свинско, телешко, задължително риба, нали? След което имаме зеленчуци, листни, нелистни и захар, съобразено с кой колко захар, колко са млечните вътре и след това вече чисто асортимент не трябва да надвишава капацитетите. И това са основните правила, които човек трябва да спазва и когато ги спазва, нали, да не се надценява, защото винаги надценяването става неизпълнение. И когато се надцениш, означава, че не можеш да го произведеш. Той е в домашни условия също. Той е в домашни условия същото, но нали, всеки човек трябва да си знае капацитета и да знае, че не всичко това, което ти се иска и ти си мечтаеш, може да го произведеш и може да ти се случи. Но не значи да спираш да мечтаеш, не значи да спираш да имаш цели, но все пак трябва да са продиктувани от много ясно стъпване на земята, докъде искаш да стигнеш. Много благодарим за полезните съвети. Беше удоволствие за нас. Благодарим ти, че беше с поредния епизод на Уменията на 21 век. Ще се радваме, ако разговорът ти е бил полезен. В коментарите може да ни споделиш съвременните умения, за които искаш да научиш повече. Дай един лайк на видеото и последвай канала на Lidl в YouTube. Ние сме Алекс и Алекс. До скоро!